И здравейте! Днес ще снимам едно видео, в което ще ви покажа какво има на моя телефон. Първото е него знамето това. Другото е Messenger, Twitter, Google+, тема, tools, настройки, телефон, контакт, не знам това другото как се казваше, браузър, календар, час, имейл, това другото как беше, галерия, камера, музика, инсталирани, звуков говорител, записване на звук, калкулатор, видео, настройки и това друго, и това Google, имейл и настройки, Play музика, Google, снимки, YouTube, карта, радио, тема. Това пак не мога да го видя, да спрема, вие не мога да разбера. Сим карта, това като Google+, говорител и Google, тема, Facebook. Тук мога да ме потърсите. Тук съм. Тук се казва Мистер Кока Пот. Това е снимката ми. Ще ви покажа на по-голям екран. Ето я и не. И да, и това. И са нека ви казвам ви другата. От тук си почистваме телефона, аз почиствам, защото съм най-добър от тази програма за почистване. Сега тук минавам първо да ви вирусите. Всички те процедури ги минавам. Сега ще ви покажа всички процедури ги минаваме. Тия процедури ги минавам. Тази и тази и тази. Тия 1, 2, 3, 4. Тия 4 ги минавам и да. Минаваме към другото. Lenovo, Humboldt или какво ли е? Кристиан Таунлев ги беше играл. И тази, я знаете, и Робер Боб 2 и всякоето. И мобил. И мобил, това са ми всички иконки. Дано ви харесва видеото, абонирайте се, дайте лайк. И това беше мен, дано ви харесва, натиснете бутона subscribe.